Здравейте хора, аз съм Dak55. Вече съм с премиум акаунт. Името ми е Джакобослав, но да ме видите в някой сервер. Мога да кажа, че не мога да играя в Hypixel. Имам перманент бан. Не знам кой какво е правил с този премиум акаунт, ама... Реши така. Не знам за какво имам перманент бан, просто някой влиза с името ми. Да, знам. Да, тук сменя Митака. Мити. Кажи. Кажи, за да видите. Ана, брат! И всяко, няма ли втори чест тук? Ана, какво става тук? Ана, то ми труши всичко тук. Не! Умря ли, бе? Не, брат. Жив съм. Аз не знам къде си. И аз. Някакъв тук ма стреля направо. Ама, брат, Аллах Акбар. Жив ли съм? Не, отивате до мене. На дървото ти гръмна ли едно TNT? Да. Учете се до мене. Ей да! Яскочи. Ето ма. Къде си? Къде ли? Къде? За тебе. Това ли си? Не, за тебе съм човек. Как си зад меня, бе? Мене е лагна, брат. Как си зад меня, бе? Чек, под тебе има един. Чек мен, Царико, знаеш как влязоха в гръб? Умря ли? Да, умря. Заради един ето като циганин. Дед, знаеш как трябва да ми скочи в гръб, брат? Да, брат, да. Аз отивам. Ти ще говориш ли с Владо? Какво? Ще говориш с Владо, защото той е един... некадърник. Няма да занимава толкова да ме глупости. Няма, човек няма смисъл да играеш с този тапана. Така, Да играем с Лорис, брат. То няма смисъл и с Лорис да играем. Ми няма. Само да напиша, да направим жалки. Така, искам да кажа, че ще правим гивъвей с Митака. Всички ще правим толкова за премиум акаунти. Може да се включите. О, да, аз вече съм взел премиум акаунтите. Даже не са бамнати от Hypixel. Какво? Да, не са бамнати тези акаунти от Hypixel. Дай ми ги на мене. Дай ми ги на мене. Бегай. Дай ми го и на мене, аз ще дам той. Знаеш колко ме интересува перманент бам. Не, хора, чукам се. Как? Добре, хора, аз ще шегувам както и да е. Айде, давай, казвай коя арена. Сега ще кажа в коя арена. Малето всички фул, е. Какво? Викам всички фул. Не. Айде, казвай. Арена 30. Момент. Ето, намерих. Не мога да вляза. И аз. Окей. Арена 20. 33. Влязох. Да, тя вече фул. Излизай. Хоп. Момент. Опа. Аре, брат, излез. Излязох. Аре в арена 1. О, боже. Добре, не мога. И аз не мога. Арена 2. Влязох. Я влез ти. Браво. Добре, би трябвало да сме един до друг сега. Така ми е теорията. Каква ти е теорията, Чинчо? Да влезем два... Омага, правят много съм зли на джамп. Тук един ми гласи Тия глава. акаунти пак казвам, че не са бамнати от Hypixel. И може да влизате. Какво ми каза? Викам, нали, че тия акаунти не са бамнати от Hypixel. Не са. Добре. Може да влизате в Hypixel да играете. Аз ще опитам да махна перманент бама на
акаунта ми. Ще опитам. Ако не, взимам друг акаунт. Тук няма ли втори чест? Това е много гадно. Идвам. Дингри, мингри, мингри. Аре бе. Брат, бъгам се. Хайде. Дингри, мингри. Ари, чакай, идвам. Аз идвам. Добре, тук сме, бе. Вингро. Това за какво си го такова? Взимай ги. Чакай, аз ще взема твоите диаманти. Имаш кирка ли, бе? Да. Я ме напрей такова диаманти. Кину нещо. Нещо. Виж, всеки път като ме пуснем, аз спава с една айрон кирка и 5 снежни топки. Имаше нещо, де знам. Не знам какво имам. Я напрей един меч. Искаш ли диамантен меч? Да. Чакай, сега ще дам. 10. Тука. Много съм дъб, не го видях. Крафтинга, дай. Меч. Чакай сега. Помели го. Дай ми меча. Изчакай, бе, искам първо да се събера на мен дърво, след това да се направя и аз. Добре. Меч. Ива, чакай. Да, брат, ние тук сега сме някакви нинджи. А тук има един. Да дойде. После ще не искам. Ама, какво стана, бе? Искаш ли? Къде си да ти го дам това? Тук съм. Ама не съм много хубава броня, да ти кажа. Виж моята броня. Имаш ли лък? Какво? Лък! Дай. Какво стана? Какво стана, че аз паднах нещо? Ама, аз да знаеш какви айтеми имам. Почти съм фул айрон. Фул даймонд, бе, къв ти фул айрон. Да, фул даймонд, въркса. Ендър перли видях. Не, фак. Ами аз ти взех, ама паднах. Не ми так, защо? Кой го направи? Ще си платиш скъпо. Как ще си платя? Не бе, не ти. Той дет му уби. Дет те уби. Че, за какво пускаха тиентите, не ми е ясно. Не са ги пуснали. Някой не е стрелна с някаква стрела и направи. Така. Алаха, реши гърло! Аре бе, какво става? Пуснаха ти лава, брат. Аз им пуснах лава. И умря. Да. Не, няма ми вземи айтемите да го ядам. Така. Надявам се клипа да ви е харесал. Това бяха 2 игри. Да. Надявам се клипа да ви е харесал. Абонирайте се, споделяйте клипа и ако искате, може да такова. Запишете за томболата. Винаги запишете се за томболата. Нали, ще спечелите 2 премиум акаунта, както знаете. Няма да ви излъжим. Спокойно, спокойте се. Нали ми так, няма ги излъжим. Спокойно. Тях. Да. Надявам се. Клипчето да ви е харесало. Аз бях 35. И до скоро!